Ролпласт е създадена през 2000-та година като фирма с основен предмет на дейност – производство и продажба на външни и вътрешни щори. Благодарение на динамичния пазар, още през 2002 година са закупени първите машини за производство на ПВЦ и алуминиеви прозорци и врати. За 10 години от своето съществуване, Ролпласт се превърна в най-големия производител на врати, прозорци, щори и фасади не само в България, но и в цяла Югоизточна Европа. Фирмата разполага с две производствени бази. Първата е разположена в град София на площ от 15 000 квадратни метра. Производството на ПВЦ прозорци и врати в Ролпласт е изцяло автоматизирано. Петте поточни линии са на реномираните немски фирми Еломатек и Штюрц. Софтуер на Клаес управлява цялото производство, чийто капацитет достига над 2000 квадратни метра за денонощие. В производството се използват профилни системи Трокал и КБЕ, част от групата Profine, лидер в своя клас. Персоналът минава специално обучение в Германия. Втората база на Ролпласт е в процес на изграждане и се намира в индустриалната зона на град Костинброд. За планираната инвестиция от 72 милиона лева, Ролпласт получи сертификат за инвеститор клас А. Строежът на завода стартира през пролетта на 2008 година и ще бъде осъществен на 3 етапа. Първият етап беше приключен през април 2009 година. Сред официалните гости на откриването беше министър-председателят на Република България и кмета на община Костинброд. На площ от 8000 квадратни метра са построени складови и административни помещения и халета за производство. Цехът за производство на алуминиеви прозорци и врати е оборудван с център за обработване на алуминий на Еломатек. Производството на стъклопакети е изцяло автоматизирано с капацитет до 3000 квадратни метра на денонощие. Изпълнението на дървени интериорни врати е подсигурено с обработващ център SCM Tech Z25, благодарение на който могат да се изпълняват обработка на платната като подрязване в височина, дупчене за брава, панти и дръжки и изрязване на отвори за стъкла. За изработването на външни щори и гаражни врати фирма Ролпласт е изградила производствен цех, оборудван с висококачествени машини. Капацитетът им е над 200 броя щори и 10 броя гаражни врати дневно. Ролпласт е специализирана и в производството на вътрешни вертикални, роло, плисе и римски щори. Фирмата разполага със специализиран цех, оборудван с работни маси за разкрояване на платове, висококачествени шевни машини и достига капацитет над 350-400 броя щори дневно. По-настоящен в Ролпласт работят повече от 500 служители, а заедно с франчайз-партньорската мрежа екипът ни достига над 1000 човека. Основната цел на предприятието е производството на богата гама от качествени продукти, с които да отговорим на изискванията на всеки клиент. Стремим се да осигурим отлично обслужване, от компетентната консултация до изрядния монтаж и след продажбения сервис. За постигането на тези цели не е без значение, че Ролпласт е одитирана и сертифицирана по Международната система за управление на качеството ISO 9001-2008. За инвестицията си в град Костинброд през декември 2009 година, Ролпласт получи приз за инвеститор на годината в областта на преработващата промишленост. Престижната награда бе връчена на господин Светлин Николчев, изпълнителен директор на Ролпласт, от министъра на регионалното развитие и благоустройство господин Росен Плевнелиев. Церемонията се състоя в хотел Шератън в град София, а сред официалните гости беше и министър-председателят на Република България господин Бойко Борисов.